Здравейте, мои абонати! Показвам ви поредната част от моите балконски цветя. Тук ги виждате нацяло и сега отделно. Това ми е тигровата бегония. Копривката. Ето е тук цъфнала. Индришето. Имам различни размери големини. И традесканциите. Ето тук една шарена традесканция. И ето една лилава. Аз си харесвам лилавото и бях изразила мнение, че е много хубаво цвете, на което една жена ми беше отговорила: е, какво толкова е красиво? Обаче се появи жена, която много харесва традесканцията и си поръча колкото се може повече резници. И аз бях много радостна и изпратих. И останаха малко, за да си ги имам и аз. Ето тук съм си купила едно луковично цвете. Естествено, веднага го разсях. Понеже цветя познавам само най-известните. Не съм професионалист цветар и затова не му знам името. Но е хубаво и то е такова с шарени цветя. Може, който го познава, да ми пише в коментари. А иначе, лайквайте, коментирайте, задавайте въпроси. И ако има желаещи, да станете моя абонат на YouTube канала ми. На него, освен цветя, излагам изплетени търлици, шушони, амигуруми. Това са плетени играчки, пълнени с силиконов пух, японско изкуство. А напоследък правя и майсторски класове, как се плетат тези амигуруми. Приятен ден!